Кои са факторите за развитието на зависимостта? Перфектната почва за развитието на човека е юношеството, защото човек се сблъска с много промени, свързани с развитието на човека. Това е преход между детството и зрелостта, който е много уязвим, защото се случват много промени, което е нормално. Но физиологичните промени, емоционалните затруднения, всичкият този първи сблъсък с реалността, такава каквато е една чудесна възможност да си преоцениш ситуацията, да си направиш изводите и да изградиш стратегии за справяне в различни ситуации. Има проблеми, търсиш решения. В употреба не се търсят решения, просто се бяга от проблема. Това е период на стрес и напрежения, който е перфектна почва за развитието на употребата, която води към зависимост. Програмата е мястото, където този процес се продължава наново, откъдето е бил прекъснат. Човек има възможността да опознае себе си, за да изгради правилните стратегии за справяне в различни житейски ситуации. И това не е тревата, не е чертата, не е и чашката сутрин. Консултанти по зависимости. Потърсете ни за безплатна консултация в социалните мрежи.